Аз съм Артем Анатолиевич, Арти. Хората ме познават като певец в медийното пространство. И така. Като шофьор съм внимателен, дисциплиниран, адекватен. Искам да кажа не бърз, ама това не е съвсем яко прилагателно. Мислещ за обстановката около себе си. Пласт да гърми, слънчака да гърми, направо ги уби, а нека пита. Отнеш пепър до чайка, пълна всяка гайка, а с моята хайка се правим на отдайка. Колата ми е черна, бърза, удобна и е голямо котенце. Колата за мен е голяма част от моя живот, защото аз много време прекарам в колата, наистина за страшно много време. Понеже знаете, аз пътувам доста често и в колата съм спал, в смисъл дремвал съм, не съм спал 8 часа. Макар че съм и спал 8 часа, бях попаднал в тези големите снегове преди 2 или 3 години и тогава 16 часа стояхме в колата. В колата ям, в колата си пия протеина, всичко правя в колата, така че просто наистина това е голяма част от моя живот. Какво не правя в колата? Не ходя до тоалетната. Карам кола от 18 годишен. Никога не съм карал кола преди да взема книжка, всъщност. Преди шофьорските курсове, освен на полигон, място, където няма други коли. Понеже сега знам, че е доста модерно младите подрастващи, които нямат книжка, да карат кола, много е газарско. Но това изключително не е правилно и не е окей, според мен. Когато ми светне нещо в таблото, първото нещо, което правя е да вляза в интернет и да видя за какво става въпрос. Ако тази грешка за мен е непозната, аз се чеквам да видя за какво става въпрос. Последно имах проблем с антифриза. Трябваше да долея антифриз, обаче пък той антифриза е червен и син. Трябваше да видя за моето кола какъв е антифриза и така, съответно. Так, на багажника, так, с цигарката, так, давай малката, так. Аз съм закъсвал с колата на пътя, между другото. И тогава пак използвах интернет, съответно, за да намеря, как се казва, влекач. Кола, която да ми вземе колата, да я закара до София. Беше доста неприятно, скъсах ремък. Да, и така. Случай на катастрофа, колкото и абсурдно да звучи, според мен най-важното е да останеш спокоен, защото ако си спокоен, знаеш какво най-адекватно можеш да предприемеш в ситуацията. Ако не си спокоен, започва паника, не знаеш какво да направиш, на кого да се обадиш, какво да се случи, дали другите хора са окей, не са окей и така нататък. Просто трябва да си спокоен. Да, случвало ми се да катастрофирам няколко пъти и единия път беше най-неприятно, така да се каже, защото с първата ми кола по път за София бях взел книжка примерно преди няколко месеца и тъкмо започваше да вали сняг. И аз като морско чадо не знам кой знае колко много как да карам в сняг, съответно. И при преминаване от една лента в друга, вече се бяха направили такива малки коловози. Обаче аз съм голямата работа, с нови зимни гуми, няма никаква драма. Минавам в другата лента, колата поднася. Не знам как стана цялото нещо, в смисъл, то винаги така, никога не знаеш какво става. Колата започва да се върти, така, да се върти, не така. Не знам, по някаква случайност нямаше никакви коли около нас. Повъртяхме се, опитах се по някакъв начин да спра, тя е неконтролируема, нямаше как да спре. И слава Богу, че на това място имаше мантинела, защото на много места по магистралата около Ихтиман няма мантинела. Сега вече сложиха, обаче тогава имаше участъци, където си падаш надолу и това е. И имаше мантинела, спряхме в мантинелата. И така. Власт да гърми, слънчака да гърми, направо ги уби, а нека пита. Отнеш пепър до чайка,
на всяка гайка, а с моята хайка се правим на утайка. Честно казано, аз като пешеходец съм отвратителен пешеходец. Като шофьор, обаче пък, знаейки какъв пешеходец съм, супер много се съобразявам с пешеходците. Тоест, ако виждам, че дори е застанал някъде до пътя, винаги спирам, освен ако не бързам супер много. Ако бързам супер много, се извинявам, ръкомахам и продължавам. Наистина, съжалявам, обаче наистина ми се случва. В крайна сметка ти си зад волана и нали, тебе те заобгражда един куп желязо. Докато пешеходецът той няма как да се защити сам. Не ми се случва да оказвам първа медицинска помощ и честно казано, надявам се да не ми се случва, защото не си спомням курсовете от БЧК и не съм подготвен. Аз имам една мечта още от абитуриентския бал. Винаги съм искал да се взема такава Волга, която е не 21, а 24, мисля, че се води. Тези, които са с 4 врати, с дългата му цена. Да я направя двуврата, да я сложа хидравлика така да подскача. И винаги съм го искал, някой ден ще го направя 100%, просто нямам никаква идея кога ще е това нещо. Предпазният колан за мен е номер едно нещо, което трябва да направиш, когато влезеш в колата. И дори се карам на някои хора, примерно ако пътуваме на дълъг път и знам, че има хора с мен. Знам, че е супер нелепо, обаче ги карам и отзади да се слагат колана, защото в крайна сметка смисъл, окей, аз вярвам на себе си, вярвам на моите способности като шофьор. Обаче никога не изключвам факта, че има някакви хора, които не са добри шофьори на пътя и аз няма как винаги да предвидя тяхната скорост. Глупово е, обаче агитирам хората да не използват мобилен телефон. Старая се да не го използвам, обаче просто не ми се получава смисъл. Както казах, аз през повечето време съм в колата и... Следващия въпрос. За мен високата скорост е пагубна. На мен не ми влияе добре, аз не харесвам високата скорост, въпреки че съм карал коли, които са доста мощни. Никога не си позволявам да вдигна повече от 180.